И веднага ви давам историята. Вчера в 9:30 ми звъни брокер, да си го кажем в прав текст, че е по-добре да си дадеш почивка и ако ти не знаеш как да обираш това напрежение, ти се отказваш. Но и вие трябва да се дресирате като куче, ако мога да... Днес ми мирише на договори. Здравейте и добре дошли в най-новия епизод на Перспективи. Аз се казвам Симеон Симеонов и в този подкаст си говорим на теми свързани с недвижимите имоти. Аз от около 6 години практикувам тази професия. Създал съм Kingdom Property, компания, която има в ценностната си система да предоставя изключително добра и иновативна услуга на своите клиенти. Също така съм създател на Симеонов Real Estate Academy. От друга страна пък да създаваме брокери, от които хората имат нужда и наистина да оставят доволни клиенти след себе си и да работят с високо ниво на етика и морал. В този подкаст също си говорим и на теми свързани с личностното развитие. От около 10 години съм се посветил на това да бъда най-добрата версия на себе си и точно в този епизод ще си говорим за една тема, която вярвам, че ще ни подобри. В подкаста каня гости, с които водим вдъхновяващи разговори и също така имаме епизоди като този, в които съм сам и говоря по тема, която ми е направила силно впечатление, мислил съм за нея последно време и просто искам да ви я споделя, за да може да се надградим заедно. Днешната тема, която вярвам, че всеки човек трябва да помисли и то на време, е почивката. Защото много често ние се сещаме за почивката, когато вече сме прегорели. И сега много брокери идват при мен и ми казват: Симо, кажи ми как да направя студено обаждане. Кажи ми как да си проведа срещата по такъв начин, че да взема ексклузивен договор. Как да си продавам имотите. Как да бъда добър брокер. И аз винаги имам отговори и различни съвети, но съвсем наскоро, поради една конкретна ситуация, за която след малко ще ви кажа, се замислих, че трябва да проверя един съществен елемент в техния живот и те на какво ниво се намират относно тяхната почивка. И веднага ви давам историята. Вчера в 9:30 ми звъни брокер, който може би около само седмица работи при нас. Дойде от друга компания, от друга фирма за недвижими имоти, но дойде изключително изморен и изключително изтощен. И си признавам, че това бе нещо, което аз не забелязах. А веднага започнах с големите цели, с начините, с методите, ноу-хау, нашата академия, 9 сесии, 5 нива, клиенти, разговори, подходи, тренинги, лични разговори. Но това, което установявам, е, че ако ние не сме отпочинали и вървим към прегаряне, от тези неща няма смисъл. Нито едно от тези подходи няма да сработи. И това е един много сериозен опит за мен, защото този брокер, той се е отказал от тази професия. И сега, нека да ви кажа как обикновено човека, който е прегорял, гледа на обстоятелствата. Когато ти си бърнаутнал, всичко за теб е негативно. Всеки отказ е лична нападка към теб. Всеки разговор е напрежение. Всичко, което правиш, го правиш на сила, само защото трябва и няма никакво удоволствие. Ако ти се чувстваш така, спри и си почини. Излез, ако трябва за 2, 3, 5 дни, седмица, 2, спри. Защото няма да има никаква стойност от това, което правиш. Разговорите ти с клиенти ще бъдат изключително плоски. Няма да има никакъв ентусиазъм, никакъв пауър в твоите думи, няма да си убедителен, няма да си интересен, няма си привлекателен за клиента. От друга страна, ще представяш имотите си по изключително неглижиран начин. Няма да имаш никакво желание за иновации, за подходи. Ще караш директно отгоре всичко, което правиш. И каквото и да си говорим за подходи, те просто няма да сработват при теб. И тук е момента да си го кажем в прав текст, че е по-добре да си дадеш почивка
отколкото да се откажеш. Защото ако се откажеш, ти оставаш дивидендите за някой друг. За някой друг, който знае как да почива. И за някой друг, който знае как да работи и вече се е създал модел на работа. Той ще отиде при клиента отпочинал, ще отиде при клиента зареден и ще вземе това, което ти не си успял, защото ти си изморен, раздразнителен и оттам нищо не можеш да направиш. Нито думите на твоя менеджер ще имат стойност, нито твоите цели ще имат стойност и даже когато ти си преуморен и вървиш към бърнаут, ти гледаш много черно на живота. Всяка една цел изглежда непостижима, всеки клиент изглежда изключително труден, всеки купувач на имот изглежда много претенциозен, твоите колеги изглеждат като че само те дразнят и всичко около тебе няма да се случва по начина, по който ти би искал да се случи. И аз много съжалих този колега, който ми се обади вчера в 9:30 вечерта. Аз обикновено си лягам по това време, около 9:30-10, защото ставаме много рано. Това е моята рутина. Отново си говорим за почивка. Ако аз си легна много късно и стана много късно, аз ще съм изморен. Аз няма да мога да бъда ефективен и едно от нещата, за които ти трябва да следиш е също твоята рутина, защото твоята рутина ти създава автоматични действия, които обикновено не отнемат чак толкова много енергия. Но както и да е, вчера в 9:30 звънна ми брокера, говорихме около 40 минути и наистина ми става много кофти за него, защото той има качествата да бъде наистина добър брокер. Но на предното място, на което е бил, буквално са го изцедили. И той не е обърнал внимание под никаква форма на почивката. И сега това, което той прави, той ми казва: аз вече не искам да говоря с клиенти. И това наистина е така. Когато ти си преуморен, ти не искаш да говориш с клиенти. Ти не искаш да звъниш студени обаждания. Ти не искаш да ходиш на срещи. Ти не искаш въобще да комуникираш с когото и да било. За тебе само да си помислиш, че трябва да направиш дадена среща, в теб се поражда напрежение. Ако ти се чувстваш така, почини си. Значи си се преуморил. Значи си направил повече и не си се наградил. Защото почивката е вид награда. И сега знам, че веднага хората, които са фенове на работата, която ни носи удоволствие, ще кажат: ама за какво ме е почивка, когато правя това, което ми носи удоволствие? Да, така е. Аз съм брокер от близо 6 години и ми носи огромно удоволствие. Но като всяка работа, ти имаш елемент, който ти предоставя напрежение. Понякога да държа контрола в срещата и двете страни да се чувстват спокойни и за най-малкото нещо да обирам аз напрежението, това ме натоварва. Изключително много. Да отида на среща с човек, който не ме познава и да счупя леда и да се чудя откъде да завъртя разговора, за да може на този човек да му направя добро впечатление, това напряга адски много. И нека си кажем истината, че е така. Колкото и от голямо удоволствие да ми носи тази професия. И сега, ако аз не планувам почивките си, и ако аз не съм определил наградите си, ако аз не съм поставил цел, към която да виждам, че реално вървя, аз ще се откажа. За какво да го правя? За какво ми е да разчупвам леда с някой човек, който не познавам? За какво ми е да обирам напрежението между двама човека, които капризите са им до небето и единия му се струва, че малко пари взема, другия му се струва, че много пари дава. Както е стандартно в една сделка. И аз съм човека, който е по средата, създавам сделката и създаването на една сделка е изключително голямо напрежение. И ако аз не си планувам почивката и не се награждавам и нямам периодични почивки, аз ще се откажа. Как съм 6 години в бранша и как други хора са 10 години в бранша. И то не говорим тук само за години, през тези години да имаш резултати. Защото ние имаме в Kingdom Property видими резултати. Може да влезете в сайта на kingdomproperty.bg и да видите нашите доволни клиенти и да видите техните усмивки на лицата им. Но за да има тези усмивки на лицата им, значи някой е направил нещо и е поел някакво напрежение. И обикновено това сме ние брокерите. Да завършиш Симеонов Real Estate Academy, 9 сесии, 5 нива, конкретно обучение, с ясни стъпки, ясно и конкретно време за тяхното изпълнение. Това е напрежение. И ако ти не си поставяш ясни награди и почивки, няма може да завършиш обучението. И тук не говорим само за недвижимите имоти. Тук говорим за каквото и да се занимавате, вие няма да може да доведете нещата до край. Най-големият проблем на хората е, че не довеждат
техните цели до край. А защо не ги докарва до край? Ами защото не почиват по време на тяхното изпълнение и те бърнаутват прекалено рано и бързо. И те не искат повече да правят това, което правят. Затова е толкова много примери има за брокери, които стартирах, пробвах, видях, че не е моето. Колко време пробва? 3 месеца. И през тези 3 месеца, какво? Само мъка. Звънят, режат ги, отиват на среща, не им обръщат внимание, не могат да убедят клиента им казва, ще продам сам. И те се връщат и 3 месеца така. То как да не се откаже човек при такива условия? Нали, той трябва да има ясна стратегия. Кога, какво, как? И нека друга истина да се кажем също много важна. Напрежение, когато клиентите ни кажат, не искам да те наема. Не искам да работя с тебе. Или голямо напрежение, ще наема друг брокер. Той ми предлага по-добри условия. Това е напрежение. И друго напрежение, когато си дал всичко от себе си да продадеш един имот, но той не се е продал. Аз съм имал много такива случаи. Ето, наскоро, съвсем откровено, отделих страшно много ресурси, страшно много време за един имот, около 500 000 евро. Много пари инвестирахме в реклама, много лично време отделих, много преговори, много разговори, много документи. И накрая сделката не се състоя. Комисионната ми беше около 15 000 евро. Да, много пъти такива сделки се осъществяват, но и много често провалят. И сега, ако аз не знам как да отреагирам и ако не знам как да подходя, много хора биха се отказали в тази ситуация. Друг голям проблем, като човек, който управлявам екип. Хората, които ме следват от повече време в социалните мрежи, знаят, че с около 4-5 човека прекратихме работа и даже с ключови партньори спряхме да работим. И това също под голяма форма е напрежение. И ако ти не знаеш как да обираш това напрежение, ти се отказваш. И е много важно да му отделите своевременно внимание на този проблем, че не си почивате достатъчно. И сега, тук е важно да кажем, че почивката, тя не е за слабите. Защото веднага ще се включат хора, почивката е за бедните. Почивката е за слабите. Почивката е за някой си друг, но не е за мен. Ако трябва да бъда честен, може би допреди 4 години, аз също си мислех малко в тази насока. Особено когато бях прохождащ брокер при 5 години, си казвах газодупка, срещи, обаждания, разговори, сделки, тренировки, четене на книги. Нямам нужда от почивка, за какво да почивам? Аз нямам 2 по 2 в джоба, за какво да почивам? Допри 5-6 години признавам се, че аз имах такава нагласа и се радвам, че много бързо я промених. Защото почивката ти дава сила за по-голямата игра. Почивката ти дава сила да настъпиш гъста повече. Защото ако ти не си отпочинал, ти си най-лошата версия на себе си. Когато ти не си отпочинал, ти си най-лошия търговец, най-лошия брокер, само си напрегнат и раздразнен. И сега, за да преминем след като таргетирахме колко е важно това да почивате, и споменах разговора, който проведох с брокера, за съжаление, той ще спре да бъде брокер, ще остави дивидендите на други брокери, които знаят как да работят, знаят как да почиват и да изкарват пари, защото хората наистина се нуждаят от добри брокери. От брокери, които имат внимание, които имат желание, хора, които са компетентни, хора, които могат да обират тяхното напрежение, но рядко се срещат такива хора. Именно защото се срещат само с напрегнати брокери, раздразнени брокери, които искат всичко на всяка цена. Много е дразнещо, наистина. Затова, хора, спокойно. Починете си. Дайте го по-комфортно за вас. Не е само дискомфорт. Да, има си прозорци и времеви рамки. Този прозорец, газ, настъпване, мачкане, постигане, победа напред и 100% победа. Но си има и период, в който отпускаш, награждаваш се и след това се подготвяш за новата атака.
През 2024 година от 12 месеца аз имам около месец и половина прекарани в почивка извън България. Посетих около 4 държави, отделно имах около 10 дни почивка на нашето Черноморие и тук дори не борим уикендите, в които зимата ходя на ски, а те са почти много чести. А отделно през пролета и есента ходя на Airsoft и там също почти всеки уикенд се почивам по този начин. Те не са включени. Защо го казвам? Много е важно вие да намерите подхода, който на вас ви кара да се чувствате добре. Когато се поставяте цел и имате някакъв мерак, задължително си поставете и награда, която след това да получите, когато си постигнете целта. Защото може малко грубо да звучи, но кучетата се дресират, когато знаят какво ще получат. Ако кучето не знае, че ще получи гранула, когато му кажете седни, легни, донеси, то няма да изпълнява команди. Може малко грубо да звучи, но и вие трябва да се дресирате като куче. Ако мога да бъда директен, ви трябва да може да се дресирате, трябва да си знаете. Постигам тази цел, плащам тази цена, поставям се в този дискомфорт, обаче после имам тази награда. И това ме кара да се чувствам добре, защото живота не е изпълнен само с позитиви, само с действия, които ми носят щастие. Във всяка работа има елемент, който те кара да се чувстваш дискомфортно. Това е истината. В продажбите, отказите, в корпоративната среда е, че трябва да чакаш 3-4 години, за да ти се повиши твоята позиция. Виждаш, че си подходящ за новооткритата позиция менеджер, обаче изведнъж идва човека на човека и той взема тази позиция. Ти виждаш, че си по-добър от него, обаче чакай още 3-4 години, докато повишат него и евентуално тебе те сложат на тази позиция. В държавната работа, отново, трябва да чакаш 20 години, докато получиш някаква длъжност, която да може да изкарваш някакви пари. Да, сигурност е, което е позитива, но 20 години, докато те повишат. Насякъде има някакво напрежение и негатив. Вие си изберете арената, на която да се биете и да приемате кое е напрежение. Да, в някои области напрежението е по-голямо, респективно и наградата е по-голяма. В други области е по-малко, но и дивидендите са по-ниски. Лично мен много ме мотивира, когато знам, че след примерно 30 дни ще ходя на почивка. Това много ме мотивира. И се научих в годините да си буквам почивки напред. През март месец така се получи в противовес на това, което ви говоря. Март месец така се получи, че имах 22 работни дни нон-стоп. 22 поредни дни, в които не почивах. От рано до късно вечер работех, защото просто така се получи. Но това, което направих, аз освен, че имах организирана почивка в Италия в следващия месец, това, което направих, че се организирах още една почивка. Извънредна и това ми даде сила. Окей, такъв е периода, това трябва да се случи, нямам почивка в момента, още една екстра си организирам почивка, за да мога да си дам още една сила. Така че, хора, горе-долу това беше в този епизод на перспективи, епизод 16. Исках да ви обърна внимание на това колко е важна почивката, защото много хора предприемат някакви действия, когато вече е прекалено късно, а човека, който е в бърнаут, той гледа по различна перспектива на всичко. Едни от думите на брокера му бяха: аз вече не искам да говоря с хора, не искам да държа напрежението. Да, много е ясно. Ти когато си бърнаутнал, твоята перспектива за живота е коренно различна и тя е обикновено негативна. За мен, който съм си починал и който се чувствам комфортно, не ми е проблем да отида при 5-6 човека днес, 2-3 да ми кажат не, 1-2 да ми кажат да. Чудесно ми е. Това е нещо, което търся. И след това ще да си почина, ще се наградя. Моята перспектива е позитивна. Моята перспектива е: отивам и вземам договор. То клиент го затварям. Аз давам добра услуга. Ще направя топ презентация. Днес ми мирише на договори, днес ми мирише на сделки. Това е моята нагласа. А не когато съм бърнаутнал: продажбите са много трудни, хората не наемат брокери, сега пак ще ме отрежат, ако звънна на този човек. Ако това те е нагласта, отиди почини. И в този епизод исках, приятелю, да ти напомня
за това колко е важна почивката. Ако усещаш, че се напрягаш прекалено много, не дей да блъскаш на едно място, а отиди, направи нещо, което заслужаваш. И без това се стараеш прекалено много и без това даваш всичко от себе си, награди се. Почини, дай малко пауза, анализирай и приеми и се съгласи с мен, че това не е за слабите. А погледни от призмата, че правиш една стъпка, в която да се подготвиш за бягането. Защото може да бягаш само, когато си починал добре. Ако си изморен, пълзиш. Така че ти си избери кое искаш. Да бягаш и да постигаш и да имаш висока ефективност, или да си ленив, да отлагаш и едвам да постигаш каквото и да било в твоите цели, в твоя живот и в твоите амбиции. Надявам се този епизод да ви е бил полезен. Както казах в началото, каня гости, които водя вдъхновяващи разговори. Ако ти си човек, който смяташ, че би могъл да даде стойност в перспективи и да помогне на хората, било то да имат успехи, да бъдат по-добра версия на себе си, или дори в сферата на недвижимите имоти, може да ми изпратиш съобщение, може да се свържеш с мен и да обсъдим едно твое бъдещо участие. Целта ни е да се развиваме заедно, да даваме стойност на хората и да подобряваме цялото общество в България. Защото и без това, за съжаление, вървим към пълна деградация. На показ е разврата, на показ е алкохола, наркотици и много пороци, които просто разболяват нацията ни. А за да имаме добра нация, трябва да имаме здраво мислещи хора, които се развиват, които имат цели и амбиции, които постигат и след това помагат на други хора и цялото това нещо е да имаме по-добро общество. Така че абонирайте се за канала, ако този епизод ви беше полезен, това ще означава много за нас. Всеки един абонамент ни дава мотивация да продължаваме да даваме стойност и да правим това, което правим. Ако имате близък, много важно, познат приятел, който продава имот, непременно го свържете с нас. Ние от Kingdom Property ще му съдействаме по най-стойностния, най-добрия начин. Запознайте се с нас, влезте на kingdomproperty.bg, вижте доволните ни клиенти, вижте как работим, можем да гарантираме за качество, можем да гарантираме, че имаме висок морал, висока етика в нашата работа, а и вече още повече, когато ни следите, ще видите, че и като хора сме доста качествени и сделката не е на всяка цена, а дългосрочните взаимоотношения, които искаме да изградим с хората, ето това е, което ни движи. Защото комисионната днес я прибираме и утре вече я няма, но отношението, което оставяме с отсрещната страна, то остава за винаги. И не е най-важно хората да ни препоръчват. А ако ти си брокер, който иска да се развива, защото брокерите ни тук не само се развиват като професионалисти, а и се развиват и като личности. Поставяме си цели, подобряваме се и наистина постигаме целите си. Ако ти си човек, който е изпаднал в дупка, не знае какво да прави, не знае на къде да поеме и търси ново поле за изява, търси развитие, свържи се с мен. Ще изпием едно кафе, ще си поговорим, ще обсъдим потенциалните възможности за двете страни, ще те запозная с Симеонов Real Estate Academy, наистина най-добрата академия за брокери в България, 9 сесии и 5 нива, ще станеш изключителен посредник, гарантирам го. Обади ми се, ще обсъдим потенциалните възможности. А за всички вас, които нито продавате, нито искате да станете брокери, абонирайте се още веднъж за канала, следете това, което говорим, защото наистина даваме много стойност. Това беше в днешния епизод. Благодаря за времето. Пожелавам ви успех. Бъдете добри, развивайте се, надграждайте се. България има нужда от хора като нас. До нови срещи!